Вие гледате Клуб Нюз. Десертът. Здравейте! Седмицата пълна с музикални партита ще продължа в същия дух. Тази вечер обещавам да е запомняща се. Вижте как Deep Zone празнуват 15-я си рожден ден и какво е новото им юбилейно видео. Представяме едно събитие 3 в 1. Deep Zone Project празнува 15 години, издава седмия си поред албум "Няма не" и представя последния си клип към песента "Вярвам в теб". С доста хора работим през годините и сега за първи път ще качим на една сцена. Това са доста хора, слава богу сцената е достатъчно голяма, за да може да се съберем. За да уважат рождениците, дойде цялото звездно воинство на музикалния небосклон. Васил Петров, Камен Во, Краси Аврамов, Мария Илиева и русата Петя Бояклиева, която ни изненада приятно с това, че е запазила прекрасната си визия и не се е впуснала отново в цветни експерименти. Видяхме и странния индивид Джейсън, който изглеждаше някак тъжен. Появи се и Йоана, първият вокал на Deep Zone. Тя застана за снимка с групата, включително и с актуалната певица на групата. Направи ни впечатление, че двете като че ли не изглеждаха щастливи от срещата. За мен е напълно нормално да поканят хора, които са били преди в групата и няма никаква ревност до такова, не си мисли така. Пред жените ги сме ги чували тези. Не, имаме си уважение. Двете дами показаха прекрасни вокални данни на сцената. Надя с последните парчета на групата, а Йоана с култовата DJ Take Me Away от Евровизия 2008. След като месеци наред се шегувах по повод техническите познания на Чан, сега дойде и моят звезден миг. Вижте как се справих с задачата да ви представя техноновините на Клуб Нюз Десертът. Вече сме в света на технологиите, аз докато ви говоря, вижте каква беля направих. Добре, че днес ще ви запозная с новия помощник на домакините за решаването на проблеми като този. Дами, ето го незаменимият помощник в забързаното ежедневие. С пониженото ниво на шум и стандартните си размери, уредът ще се впише прекрасно във всеки дом и всяко помещение, което решите да използвате за него. Скоростта на въртене е 1200 оборота на минута. Има 14 програми, пералнята е подходяща за памук, синтетика, вълна и дори най-деликатното пране. За черешка на тортата може да се смятат икономичното потребление на електроенергия и оптималното ползване на вода. Дойде момента и за второто ни предложение. Един елегантен лаптоп, който е истинска находка за работохолиците, а и за тези, които не спират да играят. Бърз и мощен, снабден с последните софтуери, процесор с 6 мегабайта каш и памет 2 по 6 гигабайта. Какво му трябва повече на човек? Ето, това са нашите полезни съвети от света на високите технологии. Толкова за днес. Още техноновини следващия петък само в Клуб Нюз Десерта.